от 7 глава 13 стих. Искам да говоря за твоето влияние. Искам да говоря за моето влияние. Искам да говоря за влиянието на църквата. Искам да говоря за влиянието на Божият дом. Искам да говоря за влиянието на Святия Дух в живота ни. До какво разстояние можем да бъдем влиятелни? До каква степен и в каква стойност на влияние? Защото може да влияеш и зле, може да влияеш и добре. С това ще говоря за влияние. Първо царе 7.13. Там се казва: филистимците бяха покорени и не дойдоха вече в Израелевите области. И ръката на Господа беше против филистимците през всичките дни на Самуил. Ръката на Господа беше против филистимците през всичките дни на Самуил. С две думи, филистимците нямаха достъп в Израелевите области, понеже ръката на Господа беше против филистимците през всичките дни на Самуил. Не се казва през всичките дни на някой друг, а казва на Самуил. И ако вземеш да търсиш информация за живота на Самуил, какво точно е правил и какъв е бил той, че до такава степен филистимците, враговете, не стъпваха в Израелевите области, защото ръката на Господа беше против тях през всичките дни на Самуил. Вижте, Самуил не е бил воин. Той не се е бил като Давид с меч. Самуил воюваше в духа. Самуил приемаше своята власт от Бога. Той имаше своята сила първо в духа. Кажете, първо в духа. Първо в духа. Исус каза по друг начин: ще приемете сила, която е върху вас Святия Дух. Така че Самуил е бил силен и влиятелен заради духът на Господа в живота му, заради неговото взаимоотношение с Бога. Така че филистимците не стъпваха в Израел поради Самуил. Може ли да си представите? Той не се е биел, той не е воювал както Давид. Давид е бил неговият духовен син. Той не се е биел и въпреки всичко държеше враговете далеч от Израел. Приятели, ние днес живеем още в по-добро, бих казал, положение. Защо казвам в по-добро положение? Защото Той е изпратил духът си в живота ни. Казва: ще приемете сила, която дойде върху вас Святия Дух. И хубавото е, че Святия Дух, искам да ви насърчавам, Той не ни напуска. Святия Дух не ни напуска. В Стария Завет напускаше, в Новият не ни напуска. Би трябвало да се усмихнете малко. Или ви обесърчих? Ако искате да ви напусне, ще говоря друга проповед. Святия Дух не ни напуска в Новия Завет. В Стария напускаше. И причината е, защото нямаше жертва. В Новия Завет Святия Дух не те напуска. И неговата цел е да те оформя, да те прави църква, след това те направи невяста, готова за сватбата на Агнето и да те заведе у дома. Амин. Исус го казва: по-добре е за вас аз да си тръгна, понеже ще изпратя друг утешител, точно същият като мен, който ще бъде с вас през всичките дни на живота ви. Или други преводи казва: през до свършека на века или до края на света. Има различни преводи, но всичките преводи говорят в твоя полза. Казва: до края на света, през всичките ти дни или до века. Един век обхваща 100 години. Има ли тук човек на 100 години? Няма. Значи все още Святия Дух е в теб.
И чуйте това, което ще кажа. Дори да грешиш, Той е в теб, но ще отваря една голяма скоба. Това не означава да си позволиш лукса да грешиш, понеже така или иначе Святия не ме напуска, тогава какъв е проблема? Малко да лъжа, малко да крада, малко да бутствам. Няма да говоря в тази сфера. Може ли да изключите телефоните? Ще ви бъда благодарен. Няма да говоря в тази сфера, само малко ще мина от там. Понеже ви казвам, че Святи Дух не ни напуска, може да го проверите. Това не означава да си позволим лукса да грешим, понеже Яков казва, когато грехът се развие, ражда смърт. Има и още много други стихове, но до тук мисля, че е достатъчно. Не си позволявайте да грешите само защото Святи Дух не ни напуска. Защото ако продължаваш да вярваш в Исус и да стоиш в Него, да, ще ходиш на небето, но трябва да минеш през ада. И не говоря за онази ада, естествената, реалната. Животът ти на земята може да бъде ад. Понеже грехът се развива и какво ражда? Между греха и смъртта стои болест. Има вероятност да умреш преждевременно, защото греха не си играе. Святия Дух не ни оставя, защото ни оформя, подготвени за среща с Него. Той ще възкреси, Библията казва, мъртвите тела на онези, които са починали, а пък онези живите ще ги срещне с Исус във въздуха. Той е възкресенската сила. Същия Святи Дух, който възкреси Исус от мъртвите, ще го направи за теб и за мен. Затова Той стои в нас. И би трябвало да го почитаме, да имаме отношение с Него, да го издигаме, да издигаме Исус чрез Него, понеже Той е изпратен. Той е казал, Исус е казал, че Святия Дух е изпратен Него да издигне. Всичко това ви го казвам, за да знаете как да подарите живота си в Христос. За да знаете как да запазите живота си, да не губите нито един ден. Да не губите нито един ден от живота си. Защото крадецът влиза да открадне всичко, което обичаш. И всичко, което Бог ти е дал. Целта му е да влезе и да открадне живот, радост, мир, благодат, парите ти, семейството ти. Той влиза, за да открадне. Но Исус казва, аз дойдох, за да имаш живот. Ето защо много е важно да знаеш, че Святия Дух е в нас и Той не ни напуска. Но не си прави лукса да грешиш, понеже не те напуска. Защото ви казах, ще отидете на небето, ако стоите в Христос и продължавате да вярвате в Него. Но ще минете през ада. С много скръб и проблеми. Не ви го препоръчвам. Така че стойте в духа. Амин. Първо царе, 7.13, се казва, че филистимците не стъпваха в Израел поради влиянието на Самуил. Човекът, който е бил пълен с Бога, пълен с взаимоотношение с Бога. Човекът, който познаваше Бога от дете и живееше в дома на Бога. Защо е необходимо влиянието да е толкова ценно в живота на християните? Номер едно, държиш враговете далеч от твоя дом. Вижте, днеска нямаме филистимци. Физически. Филистимци днеска се наричат демони. Филистимци днеска се наричат болести. Филистимци днеска се наричат рани, проблеми, разводи, изневяри. Филистимци днеска се наричат бедности, проклятия. И списъка е безкрай. Така че обърнете внимание, че неговото присъствие на Самуил, без да изкарва един меч или копие, или стрела, или мускули да заплаши филистимците, просто неговото присъствие, неговият авторитет, неговата власт, нито един филистимец през всичките дни на Самуил не стъпваше в Израел. Вие ми кажете като християни, при положение, че живеем в по-добро положение, затова, че Святи Дух е в нашия живот и не ни оставя, какво е твоето влияние? На твоето работно място. Колко си влиятелен и в какъв смисъл си влиятелен? Вижте, нека да ви кажа нещо. Всички сме влиятелни. Въпросът е
кой в какво е влиятелен. Има хора, които и говоря за християни, не говоря за невярващи. Окей? Има християни, които са влиятелни в лошия смисъл. Има християни, които са влиятелни в добрия смисъл. Така ли иначе ние сме влиятелни? Искаш, не искаш. Въпросът е, ако искаш да разбереш какво е твоето влияние, провери състоянието си. С какво си пълен, с това ще бъдеш влиятелен. С какво си пълен, с какво пълниш с твоето ежедневие, с това ще бъдеш влиятелен. Защото ако искаш твоето ежедневие да бъде влиятелно ежедневие за децата ти, за мъжа ти, за жена ти, за комшиите, за работното ти място, за църквата, за хората, дори в обществото. И не е нужно да рекламираш да носиш фанелка I am Christian. Ако искаш си го направи, но не е нужно, защото можеш да бъдеш разпознат поради влиянието ти, поради добрият ти характер, поради добрите ти качества, поради добрият ти речник, поради изпълването на Святи Дух и той ще блика от тебе. Очите ти ще бъдат уникални, светли, погледът ти ще бъде светъл, лицето ти. Разбираш ли ме? И хората ще пожелаят какво по-различно има в тебе от мене. Чувате ли ме? Важно е влиянието ни. С какво си изпълваш твоето ежедневие всеки ден? С това ще бъдеш влиятелен. Събери се с клюкари християни. Клюкарствай от сутрин до вечер. Клюкарствай, не спирай. Излез където и да отидеш. Ще видиш как ще лъхаш съдене, омраза, клюкарство. Всичко просто ще бъде около тебе сиво. С какво изпълваш твоето ежедневие? Знаете ли, проблемът на християните е, че един път са кръстени със Святи Дух и дотам стопират тяхното развитие на християнство. Ние трябва да бъдем изпълнени със Святи Дух всеки Божи ден. Мога да ви покажа в Библията, че апостолите 4-5 пъти може би са били изпълнени със Святия Дух. А днешно време, 21 век, модерното християнство, а аз съм кръстен със Святия Дух до тук. Трябва да бъдете изпълнени отново и отново, понеже това е сила. Дори небесният език, който някога си го имал, ще се промени и ще го усетиш в молитвата ти, ще се промени в живота ти много неща, характер, култура, възпитание, речник, поведение. Филистимците, той ги държеше с властта си. Колко власт имаш от Бога върху твоя живот? Питам ви, колко е нужно да викаш да гониш един демон? Силата на гоненето на демоните не е в силното ти викане. Това не означава да не викаме, защото ги мразят тия демони. Но те не бягат поради това, че викаш силно, а поради властта, която Бог ти е дал. Така че той с влиянието си, с неговото взаимоотношение с Бога, властта му и авторитета му от Бога, нито един филистимец. Филистимците, ви казах, нямаме такива днес. Но те са в лицето на демоните, на проблемите, на болестите. Ако искате те да стоят далеч от вас. Влиятелни. С каквото изпълваш твоето ежедневие, с това ще бъдеш влиятелен. Как влияеш на хората около теб? Исус каза в Матей 5 глава, 14 стих. Вие сте светлина на света. Град поставен на хълм не може да се крие. Вие сте светлина. Чувате ли ме? Вие сте светлина. Или ще бъдете влиятелни като светлина да светите в живота на онези, които живеят в тъмнина. Или ще бъдете влиятелни в светлина, или ще бъдете влиятелни в тъмнина. Понеже се казва в Лука 11:35, затова внимавай да не би светлината в теб да е тъмнина. Първо се казва, вие сте светлина, град поставен на високо. В Лука 11:35 казва, затова внимавай да не би светлината в теб да е тъмна, което е възможно. И не се казва, внимавай да не би светлината до теб да е тъмнина, казва в теб.
inside, вътре, inside, by the way, inside. Няма да говоря с демони. Не бой се. Просто само показвам, че тъмнината не е до теб, а тя е вътре в теб. Светлината не е до теб, а е вътре в теб. Или си светлина, или си тъмнина. Трето положение на някаква светлина не съществува. Вие сте град поставен на високо. Колко си влиятелен като светлина, мъже, на жените ви? Колко сте влиятелни жени, светлината на мъжете ви? Колко сте влиятелни родители на децата ви? Или знаете да влияете само с шамари? Или с виканици? Колко сте влиятелни хора, които всички работите на работните си места? Знаете ли? Ако искаш да разбереш някого, тръгни с него на път една седмица и всичко ще знаеш за него. Ако искаш да разбереш някого, вземи го на работа една седмица и всичко ще знаеш за него. Може да бъде на цената уникален, но на работно място може да го видите в другата му светлина. Знаете ли Исус какво е казал? Ще бъдете свидетели както в Ерусалим, Самария, в Юдея и до краища на земята. Сиреч, каквито сте в Ерусалим, такива ще бъдете до краища на земята. Ерусалим е в преобраз на твоя дом. Какъв си в твоя дом, такъв ще бъдеш навсякъде. Разбирате ли? Много е важно да бъдем влиятелни, но в каква стойност на влиятелност? Защото има влияние лошо и влияние добро. Светлина, град поставен на високо. Твоето влияние трябва да бъде разпознато на земята. Вие виждате Самуил. Филистимците не влизаха в Израел. Не заради меча на Самуил, той нямаше такъв, а заради авторитетът му от Бога. Като пророк, като свещеник. Колко от вас, като чуват за вас служител, примерно, и хората толкова много те почитат, че дори имат страхоуважение и почитание за това, че просто те свързват с Господа на силите, с Господа на светостта. А колко от вас, като чуете за служители, настръхвате и казвате, този човек не искам да го срещна в живота ми. Двама служители, единият го почита с страхоуважение и почитание, а другият казваш, не искам да го слушам. Защото различно влияят. Различно влияят. Когато влияеш по лошият начин в твоя живот, чуйте ме добре, не можеш да го поправиш после. С години. С години. Само една лоша дума. Като християнин, ако кажеш лоша дума и влияеш на човека до тебе, после дори да кажеш, извиняй, моля те, верно, наистина, прости ми, няма проблем, ще ти бъде простено, ще бъдеш извинен, но ще бъдеш запомнен. Брата го е казал, ще има последствия. И какви ще бъдат те? Веднага автоматически ще бъдеш вкаран под карантина. Хората ще внимават как да общуват с тебе. Ще имат един на ум. Разбирате ли? Знаете ли защо се хвали името на Господа? Поради лошо влияние от нас. Поради лошо влияние. Влиятелни трябва да бъдем на земята, понеже Самуил беше влиятелен на земята. Кажете, на земята. Исус казва, град поставен на високо, на земята. Трябва да бъдем влиятелни и в духовния свят. Духовният свят трябва да ни познава. Ако не ни познава духовния свят, и като говоря духовния свят, ако не ни познава, нямам предвид само духовния свят небето. От Божия страна. Духовният свят и на тъмнината трябва да ни познава. Демоните трябва да ни познават. Дявола трябва да ни познае. Сатана трябва да ни познае. Кажеш, как така, бе? Така. Защото ако те познава, откъде идва силата ти, откъде идва властта ти?
няма да се закача с теб. Ще ви го покажа в Библията. Деяния на апостолите, 19 глава, 13 до 16 стих. А някой от юдеите, странстващи заклинатели, предприеха да произнасят името на Господ Исус на тези, които имаха зли духове, като казаха: заклевам ви в името на в Исус, когото Павел проповядва, а не ние. С две думи, в името на Исус, който Павел проповядва, а не ние. Как ще използваш име, който нито проповядваш, нито живееш? Виж какво ще се случи. Имаше 7 сина на един юдеин Скева, главен свещеник, които вършиха това. Но злия дух в отговор им каза: ей, демоните говорят. Чуйте, Исус познавам. Ето, демоните познават Исус в духовния свят. Павел зная. Но вие кои сте? Скочи върху тях и като ги надви, взе над мощи на тях, така че те избягаха от онази къща голи и ранени. Кажете: голи и ранени. Разкъсаха им дрехите. Как ти се струва да бягаш чисто гол по улиците? Трябва да бъдем познати и в духовния свят. Трябва да бъдем влиятелни в духовния свят. Влиятелни на земята пред обществото. И влиятелни в духовния свят. Като кажеш в името на Исус: мъквай, вражде лукави. Да не се повтаря повече. Исус с една дума изгонваше демоните. Ние 15 часа гоним демони. Разбирате ли? Власт и авторитет е нужно. Но това се получава с взаимоотношение, а не с ходене на църква. Взаимоотношение. С какво изпълваш твоето ежедневие, с това ще бъдеш влиятелен. С каквото изпълваш, казах, с каквото изпълваш твоето ежедневие, с това ще бъдеш влиятелен. Е, приятелю, колко си влиятелен? Колко си влиятелен? Питай себе си, защото е важно да бъдеш влиятелен. Така ли иначе ти влияеш? Въпросът е в какво? В лошо влияние или в добро? Понеже Исус също казва: нека вашата светлина да свети пред човеците, за да могат да хвалят вашият Отец. Е, вашите добри дела, за да хвалят вашият Отец. Но като виждат вашата тъмна част, кого хвалят? Напротив, хулят името на Господа. Ти си влиятелен, така ли иначе? И тук не говоря за културно възпитание. Влиятелен си и хората те уважават. Говоря влиятелен във всяка сфера. И това ще бъде начинът как да държиш филистимците далеч от твоя дом. Хора, влиятелни. Колкото сте повече добри, влиятелни. Влиятелни в доброто, толкова повече ще държите демоните далеч от вашия живот. Рани далеч от вашия живот. Проблеми далеч от вашия живот. Всички онези болести или каквито и да са те, далеч от вашия живот. Хора, целта на врага е да ви нарани. Целта на врага е да ви обезкуражи. Махни го това. Целта на врага е да стъпва в земята, която Бог ти е дал. Целта на врага е да стои там, където Бог ти е дал като пространство. Обаче като влезе в твоята територия, ще имаш сериозен проблем. Затова не е нужно филистимци като проблеми да дойдат в твоя живот и после да търсиш някого, кой да се моли за тебе. Не че Бог няма да го направи, не че Бог не е поставил служители, които да се молят за тебе. Но защо да стигнеш до там при положение, че същия дух, който аз имам, го имаш и ти, и можеш да държиш тези филистимци под формата на проблеми, демони, болести, безпаричие и неразбирателство, просто далеч от твоя дом. Заради твоят авторитет, заради властта ти от Бога. Колко власт имаш от Бога, ще го разбереш по твоето взаимоотношение с Него. Колко власт и сила имаш от Бога, ще го разбереш според твоето взаимоотношение с Него. Няма да говоря повече. Просто искам да ви насърчавам.
взаимоотношение. Взаимоотношение. Изпълвайте се със Святия Дух. Променете вашето ежедневие на християнство. Намерете си удобна стая във вашия дом, където ще изключиш Фейсбук, ще изключиш всички проблеми. Влез там. 20 минути, половин час. Да бъде за Господа. Кажи: Господи, не идвам да пазарувам. Кажи: този ден няма да пазарувам. Да ме благословиш, да ми помогнеш или... Кажи: този ден няма да пазарувам, този ден искам да общувам с теб. Кажи ми: каква е твоята воля за мен? Кажи ми: Господи, до каква степен съм влиятелен? До каква степен? И изобщо дали съм влиятелен? Дали съм светлината, която ти поставя в мен? И дали помагам на онези да намират твоят път? Или просто съм тъмнина и преча на себе си и на хората около себе си? Възможно е твоята светлина да стане тъмнина. За съжаление, поради много неща. И въпреки всичко пак има изход. Просто едно покаяние да кажеш: Господи, прости ми за неща, които допуснах в моя живот, и тази светлина се превърна в тъмнина. И един път наранява тебе, един път наказва тебе. И всичко това, което се случва, просто става влиятелно за хората около тебе. Знаете ли, че хората, които знаят обаче, съзнателно знаят, че вече почват да влияят лошо, знаете ли, че посягат на наркотици? Знаете ли, че посягат на алкохол и цигари? Посягат. И говоря за християни, казах ви, не говоря за невярващи. Посягат, искат да бягат в това. Да се скрият в това. Защото са наранени. И знаете ли, наранените много нараняват. Може да се напие, да вземе наркотици, да се наблъска с какво ли не, и само ако някой мине през покрай него, това какъв е, а забравя състоянието си в какво се намира в момента. Може да съди човека във Фейсбук от сутрин до вечер, но забравя какво прави в момента. Защото вижда неговото влияние, че не струва нищо. И започва да лъха от себе си неща, с които се наблъскал месеци, години наред. Християнството не е да дойдеш на църква. Християнството е да бъдеш продължението на Христос на земята. Това, което Той е направил. Да бъдеш продължението на Христос на земята. Във всяка сфера. Когато Бог е създал Адам и е поставил себе си, духът си, Той е вдъхнал в ноздрите на Адам жизнено дихание, с две думи, Той е вдъхнал себе си в него, с две думи, Бог е умножил себе си в човека. С две думи, това, което можеше Бог, сега вече човека може. Не е случайно Бог е казал на Адам: ти им дай имена, защото вече имаш мене в тебе. Имаш мене в тебе. И Той им даваше правилните имена. Когато получаваш правилния дух от Бога, даваш правилните имена на хората около себе си. Правилно ги назоваваш, правилно ги избираш, избираш правилния си партньор. Духът на Господа избира правилните неща. Духът на Господа създава правилните имена, създава правилното семейство. Духът на Господа намира правилната къща. Духът на Господа намира правилната църква. Не преминава през 120 църкви от много рани. Сказа: най-после си намерих правилна църква. Бам, и там рани. Сказа: ой, тази е така, а е друга. И ти от всякъде, ако трябва в духа Бог да ти покаже раните ти, сигурно си опериран 48 пъти. Защото търсиш нещо правилно без правилният. Търсиш нещо правилно без правилният. Когато Бог вдъхна в Адам себе си, Той каза правилните имена на животните. И ако ние днес имаме правилния дух, правилният Святи Дух, би трябвало да имаме правилни взаимоотношения с всички хора около нас.
Ако ние имаме правилния дух, ние ще изпеем правилната песен, ще проповядаме правилната проповед и ще се движим с правилните хора около нашия живот. И ще бъдем правилно влиятелни навсякъде. И хора тогава ще кажат, бе, чакай бе, бе, този човек или тази жена, и има нещо различно в него. И дори присъствието му, не думите му, присъствието му ще те обвинява за грях, ако има такъв в тебе. Не го ли вярвате? Има много такива случки. Познавам една такава, която обичам често пъти да я цитирам. Една случка е, един християнин се вози в един трамвай, седи на стола, до него друг човек седи и пред цялото време всички мълчат в трамвая и извънъж този, който се държи на дръжката, се развика на този, който седеше до него и каза, защо ме обвиняваш? И целият трамвай се обърна към този човек и каза, господине, ние сме свидетели, той не е казал думичка. Не, той ме обвинява. Господине, спрете да обвинявате човека, нищо не е казал, свидетели сме. Той каза, не, присъствието му ме обвинява. Кой си ти казва? Твоето присъствие ме обвинява за грях. Човекът каза, просто съм християнин, прия Христос. Виждате ли, не е нужно да кажеш, да плямкаш, че си християнин, да се биеш в гърди, че си християнин. Влиянието ти, изпълването ти с властта и авторитета, който Бог ти е дал, с духът на Господа в тебе, ще изобличи хора без да ги изобличаваш с думи. И хората ще искат различното в теб. Хората ще искат различното в теб. Ще ви разкажа друга случка. За Джесика. Един християнин работеше в един офис. И там имаше едно момиче, който... Това е истинска случка. Едно момиче, който беше лека жена. Почти гола се разхождаше. Защото е светска жена, лека жена. Не познава Бога. И тя скаже, Джесика... И този младеж всеки ден и повтаряше една и съща дума всеки път, когато се вижда с нея. Той каза си, Джеси, един ден ще го срещнеш. Довиждане. Примерно, срещнеш сутринта, добро утро, ще го срещнеш. Примерно, лека вечер, ще го срещнеш. И това я следваше. И знаете ли какво? Тя наистина срещна Господа. До такава степен срещна Господа, че отиде в гардероба и изкара всевъзможно дрехи, които могат да покрият тялото, и защото почти дрехите бяха се заразголени, модерни такива дрехи. И отиде си купи други дрехи, които да бъде добре облечена. И отива на другия ден на работа. И младежът християнят само като вие. Джеси, ти го срещна! Джеси, ти го срещна! Нямаше нужда да проповядва. Само човекът беше влиятелен с авторитета и помазанието си в живота си. И една дума влиятелна, помазана. Алелуя. Джеси, ще го срещнеш. Джеси, ще го срещнеш. Влиянието ти може да прибави някого в дома на Господа. Казвам, доброто ти влияние, а лошото ти влияние може да изкара някого от църквата. Доброто ти влияние може да вкара някого в небето и лошото ти влияние може да вкара някой в ада. Според това, с какво се пълниш твоето ежедневие, ще го видите в резултатите на вашите дела. С това е важно да бъдем влиятелни. Как се държиш на твоето работно място? Слагаш друга маска. Идваш на църква, слагаш друга маска. Отиваш някъде, слагаш трета маска. Трябва да свалим маските. Трябва да свалим маските. Понеже какви сме в домовете си, такива сме навсякъде. Какъв си в твоя дом? Е много важен въпрос. Хора, спрете да проповядвате с думите си. Спрете да благовестите с думите си. Един човек казваше следното. Казва, проповядвай. Ако се наложи нещо, кажи. Което говори, че проповядването не е в думите, а в живота ти. Не се бийте в гърдите колко сте прави. Знаете ли, хората, които стръгват да се оправдават днес, не ги оправдава Бог.
спрете да се оправдавате. И спрете да намерите причини. Как не си могъл да го направиш, иначе ще го направиш. Спрете да търсите причини. Защото онези, които имат желание, намерят начин. Един дребен Захей. Дребен! Библията казва, че толкова беше дребен, че поради множеството, явно е бил някакво джуджели, не знам, не можеше да види Исус. И той не си е казал, много народ, тръгвам си, няма да отиде на църква. Много народ. Не, той каза, искам да го видя. Той имаше желание и търсеше начин. Всички около Исус, а той търсеше начин. Как да го направи? Опа! Видя високо дърво. Качи се на високото дърво. И това високо дърво му помогна да срещне погледа на Исус. Исус му каза, Захей, слез от дървото. Искате ли да ви кажа пророческата картина? Дървото е човек, дървото е служител. Псалм 1 се казва, дърво посадено при потоци води, които отдава плода си на времето си. Исус полага ръце върху един слепец, не да го изцели, а му казва, какво виждаш? Втория път, като сложи ръце, тогава го изцели. Но първия път не беше целта му да го изцели, а да му покаже какво виждаш. Той казва, виждам хората като ходещи дървета. С две думи, това си ти. Ходещо дърво. Така че Захей е търсил високо дърво. Какво каза Исус? Вие сте град поставен на високо, светлина на високо. Вижте, светлините са на тавана, не са на земята. Бог създаде светило на небето, не го е сложил на земята. Светлините са на високо. Така че обърнете внимание. Той е търсил високо дърво. Ако си малък в духа, търси високи служители, търси високи християни, не на ръст, а високи в духа, за да може да си скачите на тях и те да ви помогнат да срещнете погледа на Исус. И самият Исус, и самият Исус ще ти каже, този служител ти помогна да срещнеш погледа ми, сега слез от него. С две думи, аз съм фокуса, не дървото. Използвай дървото, докато ме срещнеш, но слез от него. Друга картина. Четирима носят един паралитик и отново множеството, между другото множеството, винаги застават на вратата. На пръв поглед изглежда, че много са жадни, но те са пречещите, между другото. Множеството застава на вратата и тия четиримата не могат да влизат. Нуждаещия да може да получи изцеление. Но те не казват, много народ, нямаме ставате в църквата. Тръгвам си. Тези, които имат желание, намират начин. А тези, които не искат, имат 1853,14 причини. 1853,14 причини. Да. Слънце вали, няма трамвай, малко съм изморен. Детето, майката, бащата, изморен съм, колата, много причини. Тези, които имат желание, намират начин. И какъв е бил начинът? Ненормален начин намериха. Ненормален. Всеки влиза през вратата, той ми влиза. Представяш ли, докато проповядам някой? Шай, бе! Щупиха тавана, покрива. И докато щупиха покрива да пускат паралитика, никой от тях, ако забелязвате, виждате ли влиянието? Никой от тях не е казал, понеже не пише в Библията нищо, примерно да им кажат, какво правите, бе, безобразие, тавана ще ми разрушите, покрива ще ми съборите. Всички мълчат, понеже виждат божествено влияние. Вярата има влияние. Вярата има влияние. Вярата има влияние. Нито Исус им е казал, момчета, безобразие, това на нищо, това никакво християнство не е. Оттам се влиза. Не, той им каза, че видя вярата им. Дори не се казва, че видя вярата му на паралитика, видя вярата им. Понеже е паралитик, сигурно е насочил погледа си към себе си и си казал, нищо не става от мене. Явно никой няма да проходя, явно нищо няма случай в моето семейство, явно никой няма да се пъти заема, явно никой няма да има добър мъж или добра жена.
Явно никой няма да имам добро семейство, явно никой няма да се разберем, явно никога няма да бъде изцелен. И е възможно да губиш вяра, когато насочваш поглед към себе си. Но колко е важно да имаш приятели, които не търсят причини, а намират начини. Колко е важно да имаш правилни хора и не само да вярват вместо тебе, а да носят болката ти, by the way. И били така, че Исус видя вярата им, не вярата му, вярата им. Пуснаха го долу. Вие знаете, той получи целението си. Какво ли е станало с покрива? Дали са си тръгнали? Обичам да задавам въпроси на Бога и аз получавам отговори. Тези, които намират начини да стигнат до Господа и дори тези начини да струват нещо, те поемат отговорността. Освен, че вярата е влиятелна, вярата носи отговорност. Как мислите? Събориха покрива, получиха си целението, довиждане, чао, халелуя! Ами покрива, кой ще го направи сега? Аз вярвам, че те са платили. Дали те са го направили или са платили? Те са платили за покрива. Който говори, хората, които са готови и техният близък човек да получи целение, те са готови да плащат цена. Как ви се струва? Библията казва, че носиха четирима човека този паралитик. Ама никой от нас не знае от колко километра го носят. Който говори, че един път, че са го носили и са вярвали за него, че той ще бъде изцелен. Те носеха не знам от колко километра. Не знам от какво разстояние. Това означава плащане на цена. Това означава, че носиха болката му. И съм сигурен, че по пътя, докато са го носили, са му казали, примерно, не знам как се е казвал, Трайчо, примерно, Трайчо, ще получиш изцелението си спокойно, всичко ще бъде наред. И никой от тях не е бил, вярвам, негативен. Ще кажеш, откъде знаеш, щом го носят да получи изцеление, всички са били позитивни хора, всички са вярвали за него. Не допускайте до вас хора, които да ви влияят в съмнение. Остранете се от тях. Хора, които винаги ще кажат, о, брато, какво прави сега, няма да стане. Моля те, вземи си куфарите и чезвай оттам. Защото просто ще ти влияе на вярата, ще те удари и свят ще ти се забие. Позволи да те носят хора, които вярват, а не хора, които постоянно те критикуват. И те съжаляват, о, горкия, носят те, и докато те носят горкия, ама много си зле, какво ще правим сега, Господи, много е зле, сигурно ще умреш. Е, страшна помощ. Страшна помощ. Позволи да те носят, когато не можеш да прохождаш в духа. Хора, които освен да вярват за теб, а и да те носят. Освен да вярват да те носят и да плаща за теб. Те поправиха вярвам покрива. Спрете да се оправдавате с причини. Намерете начини. Искащите търсят начини. Не искащите. Много оправдателни причини има. Приятели, влиятелни. Влиятелни. Влиятелни за вашите близки, които не могат да прохождат. Влиятелни дори в невъзможното, множеството пред вратата. И те въпреки всичко намериха начин. Влиятелни, влиятелни, способни, позитивни хора да правят път там, където няма път. Да намерят врата там, където няма врата. Да правят врата там, където няма врата. Влиятелни, влиятелни. Влиятелни в обществото, в семейството, в работата, навсякъде влиятелни, позитивни. Значи един път позитивни, втори път пълни с вяра, пълни с духът на Господа, трети плащащи цена, да те носят и да плащат за покрива, да ти покриват сметката, ако имаш нужда в болницата. Готови да плащат бензина, за да ти бъде добре. Да плащат бензина, за да ти бъде добре. С такива хора общувайте.